Действително има хубави теми в предаването, но тази, която следва, е по-скоро възмутителна. Нагла кражба в таксиметрови автомобил, където шофьорката на автомобила обира своята клиентка, болна от множествена склероза, с бебе на ръце, която отива към болница. Да, крадлата шофьорка на такси отмъква чантата, в която били парите, документите и телефона на клиентката. А след това с помощта на съучастничка източва и парите от дебитната карта, с които жената е трябвало да изхранва и себе си, и бебето си през следващите две седмици. Вероника Димитрова ще ни разкаже сега подробностите за случая и при нея и потърпевшата. Добро утро, Рони. Добро утро. Здравейте, Благовеста Найденова е обраната жена. В деня, в който е обрана, тя е хванала такси, за да дойде до първа градска болница, където се лекува от множествена склероза. Била е с бебето си, както и вие казахте. Задържани са две жени, таксиметровата шофьорка и нейна приятелка, която всъщност е изтеглила парите от дебитната карта на жената. Благовеста е при нас. Здравейте. Здравейте. Разкажете ни кога се случи това и всъщност хващате си таксито от улицата, доколкото разбрах. Да, аз в същия ден, тъй като бях сама, тръгнах с бебето си към последната спирка на единицата. От Левски, където живея. Левски, да, точно така, където живея. Обаче видях в страни, до един блок видях да стои спряло такси, при което аз се отклоних вместо да отида към спирката. Аз отидах към таксито, при което видях, че таксиметровата шофьорка е жена и я попитах дали чака някой от блока или е свободна. Тя каза, че не е на работа, не чака никой, някаква нейна приятелка, при което аз я попитах дали мога да се възползвам, нали? Или като не е на работа, ще бъде проблем, защото и казах, аз съм с малко бебе и с количка. И тя каза, не, не, аз ще си свърша работата, тук имаме да си размениме подаръци и може да се качите, ще ви закарам. Докъде? И аз казвам, до първа градска болница. При което се качих в колата, като тя ми помогна да ми качи количката, нали, в багажника, аз оттам си гушнах детето, като до себе си сложих чантата ми, нали, в която ми бяха всичките лични вещи. Документи, пари, дебитни карти, абсолютно всичко. Всичко, абсолютно всичко ми беше. Ключове, телефон. Тя разбра ли всъщност, че вие сте болна, така видяла ли, а вие се движите малко по-трудно? Ами, мисля, че не го забеляза по простата причина, че тя не гледаше толкова много, нали, към мен, тя гледаше повече към бебето ми. Нали, даже му се израдва, не ме заглеждаше много-много мен. Стигате до тук, до първа градска болница, вие и в момента всъщност сте на лечение. Да, защото по стечение на тежките обстоятелства, от една страна лични, от една страна това, стреса, което сте ми се получили да, и стигате с таксито до първа градска болница, предполагам тръгвате да плащате. Ами, да, аз точно за това оставих чантата до себе си, защото трябваше да си гушна бебето, чантата беше до мен и играчката на детето ми. Когато стигнахме тук, тя беше пуснала апарат, обаче не ми издаде бележката на мен. Обърна се само и ми каза, че дължа 8 лева и 36 стотинки. При което аз си отворих чантата и взех си портмонето, нали, през детето. И тя само така се обърна, нали, така, и ми гледаше в портмонето. Слава Богу, аз в портмонето имах 10 лева на цяло и някакви стотинки. Там са ви били картите, дебити. Значи, в портмонето ми беше абсолютно всичко. Двете дебитни карти, карта за градски транспорт, ключове. Личната ми карта, нали, ми беше вътре. В кой момент всъщност тя тръгва с вашите вещи, карти и пари, всичко останало? Значи, тя изчака да ѝ платя, като седеше и ми гледаше в портмонето, нали, което аз портмоне отворих, нали, и преспокойно се виждаше какви пари има вътре и какво има. Дадах и 10 лева и тя ми върна, обаче не ми даде бележката, при което излезна
тя, за да изкара количката от багажника. И аз през това време си бях гушнала детето. И през това време аз малко по-трудно, нали, излизам и гледам да си паза първо детето. Да се погрижа първо за детето си. При което аз излизам от таксито, обаче оставям широко открехната вратата. За да мога да се върна, да си взема и чантата, и играчката на детето. При което тя ми слага количката, нали, точно по средата, отзад на колата. И аз трябваше да заобиколя така таксито, нали, и да отида до количката, и бях с гръб. Слагам си детето в количката и оттам се обръщам, нали, и само чувам, нали, че тя затвори моята задната врата, затвори предната врата и си се качи в таксито и си тръгна. И аз само в следващия момент аз останах като стъписана и само погледнах си в багажника на количката и след това се обръщам, поглеждам и само викнах багажа ми, обаче тя вече беше тръгнала, тя вече почти не се виждаше. Парите ви са изтеглени, в едната дебитна карта сте имали. Всъщност, вие сте си записали пин-кодовете, понеже трудно помните, казахте. И това е улеснило. След колко време всъщност са изтеглени парите от друга жена, която е задържана в последствие, видяна на камерите на банкомата? Ами, от... Не помна вече от банката ли, от полицията ли, ми казаха, че парите са стеглени някъде към 1 час. В този ден и не са изтеглени наведнъж, а са теглени на 2 или 3 транша нещо. И вие сега буквално сте без пари, нямате пари за памперси, за храна на детето? Нищо, а сега и детето, освен памперси и храна, то е 9 месечно, купувам допълнително пиорета, допълнително трябва да му се купуват дрешки, защото сега става вече много студено. Аз от таксиметровата компания потърсиха ли ви, за да се извинят, казаха, ще ви върнат ли парите? Не. Абсолютно никой не се обади. Парите не са ми върнати до този момент, по простата причина, че въпросната... значи аз съм много благодарна на полицаите, които са били на смяна в този ден от Пето районно под ръководството на шефката на полицейското управление. Значи те много бързо реагираха, много бързо я заловиха и аз съм им безкрайно благодарна и просто не мога да замълча нито пред вас, нито пред никой. Колко добра работа свършиха, колкото я се плюят полицаите, много добра работа свършиха за мен лично. Две жени са задържани, ние търсим таксиметровата компания, за да попитаме дали ще има последствия за въпросната служителка и дали ще върнат парите, които тя е откраднала, всъщност нейната приятелка. Благодаря ви. Ронин, благодарим ти. Не продължавай.